Затова сме толкова различни хората. Да, защото просто сме различна комбинация от всичко. Господ си играе с нас. Едни има едно, други има и понеже са много неизвестни. Да, те са на много ниско ниво в Consciousness Development. Те са между 70 и 90. Аз съм чела за тази скел на Consciousness Development на доктор Дейвид Хокинг. Той умря в ноември, мисля, миналата година. Но той е направил скел. Например, ако не си на 200, не можеш нищо да направиш. Трябва да си над 200, за да можеш да почнеш да се развиеш догоре до 500. И от 500 нагоре вече е другата реалност, което е non-linear. От 0 до 500 е linear, след това е non-linear. И след 1000 не може да съществуваш на физическо ниво, защото всичките сили, които са, не могат да се поемат от физическото тяло. Много интересно. Аз непрекъснато чета такива работи. Но тия, които убиват и такова, те са просто на... Защото има и такова, и лоши енергии. Те са репрезентейшн на тия. И така, тия, където убиват, и просто тия, където са по-високо, в света се държи на хора, които са израснали повече, за да могат да крепат тия, които са на по-зле. Защото тия, където са по-ниско развити, са много повече. Но силата им не е голяма. Много малко хора държат везната от другата страна, разбираш ли? За да може човечеството да съществува. Ама те са невинни, но това е. На по-високо ниво няма лошо, няма добро. На по-високо ниво няма невинни и не. Просто на по-високо ниво ние не можем да разбираме нещата. Но ние де-факто съществуваме така или иначе. Дали сме в физическо тяло или не. Who cares? И така. Но няма значение. Сега това не можеш да го уточниш. Аз не ти казвам какво да вярваш.